Защо са ти кафеви пръстите? Ти луд ли си? Къде са ми всичките бижута? Изхвърлих ги. Абе как ще ги изхвърлиш сега? Какво ще нося? Погледни добре, оставил съм ти бижута от iStyle, доста по-качествени, с доживотна гаранция. И няма ти остава кафяво по ръцете си, едно си бъркала в... Добре, не мога да слушам повече. Скъпи, в крайна сметка пробвах бижута и много ми харесват. Ами аз ти казах, че са супер модерни и качествени, защо ще ги поръчам иначе? Да, благодаря ти.